Бебе, Райан, какво ма рожба? Я се усмихни на камерата. Ама какво ма бубка? Усмихва се бебето. Усмихва се. Да, миличък. Да, рожбо. Усмихваш се. Бебо, какво бебо? Агу, агу. Краката ритат ли? Ох, ти си човек. Агу. Бебе, Райан. Какво, миличък? Я се усмихни, ма рожбо. Ама какво, ма миличък? Ама какво, рожбо? Какво се усмихваш ти, бе? Какво се усмихваш, бе? Да, миличък. Да. Риташ. Сбой си крачета, риташ. Мама му събува чорапите. Миличък. Бебка. Душичко. Да, рожбо. Да. Скучно ти? Да, миличък. Да, ритай. Бебка. На здраве. Изгукай малко, бе, рожбо, изгукай малко. Бебе. Хайде да си чуем гласа. Ядосан си. Искаш да пиеш мляко малко? Хайде да пиеш малко мляко. Айде. Трябва да учим устата. Айде. О, душички ти. Хайде да пиде. Не искаш мляко. И какво искаш? Бибата искаш ли? И бибата не искаш. Хайде, вземи малко бибата. О, душичка, той не иска и бибата. Вижте, кой има. Какво има тук, бе, дрънкалка? И ти харесва дрънкалката? Харесва ти дрънкалка? Ами ли те? Да, риташ. Трябва да кажем как риташ. Нещастно, бебето, нещастно. Я да видим сълзички. Има в очите сълзички. Да? Да, бебе? Така покажи си гласа. О, миличък той. Нещастен той. Остави ли го без никой да го взема? Айде, спирам и ще те взема. Айде, миличък, айде.